как се казваш? Поли. Откъде си? От... Откъде бях? София? Не. Пловдив? Не. Бургас? Не. Варна? Не. Търговище? Не. Плевен? Не. Русе? Не. Шумен? Не. Габрово? Не. Турномагоре ли? Не. Нямам идея. Предавам се. Град, като град, нали? Да. Хубав град с хубави хора и дечица готини. Добре. Какво може да ни предложиш? Стихче, песничка? Стихче. Може да го започнеш с силен и хубав глас. Айде. Бяла спредната каштурка, с две лепи отпред. Тука майчина милувка, сетих най-напред. Тука под лепите стари, не веднъж играх. Тука с весли другари, скачах и се смях. Къщички на нити злати, кът виден и мил, и за царските палати не бихте сменил. Според мен не трябва да е бяла спретната каштурка, а черна разхвърлена каштурка. Защо? Еми виж как се облякла такава. Защо си се облякла така? Ами защото такава рокля мама избра да ми купи. Ама майка ти избира какви рокли да ти купи, така ли? Да. Това да не е роклята на майка ти? Не. Когато е била малка. Не. А тя тук ли е сега? Да. Къде е да я видим с каква рокля? И аз се изправете да видим роклята. Елате насам. Елате. Ето вижте, и двете се. Ето, обърнете се към камерите. И тя е много елегантна. Благодаря. И така. Ти откъде си? От Димитровград. Аха, ясно. Това обяснява много неща. Там е градът на младежта. Всички с младежки дух, нали? Да. Добре. Каква ще станеш ти, като пораснеш голяма? Ветеринарен доктор. Защо избра тази професия? Защото обичам животните и искам да им помагам. Нашето животно каква порода е? Как ще му помогнеш на това животно? С лекарства. С лекарства. И какво ще ми помогнеш? Какво, да не съм болен? Болен ли съм, кажи? От какво съм болен? А да ти кажа само от тези зелени точки много ме сърбят. Ще ми препоръчиш ли някакъв мехлем? Една голяма инжекция. Хайде, де! Една голяма инжекция. Красива усмивка към камерите, аплодисменти.